Интересно какво би казал и шеф-готвачът Гоме за следващата рецепта с адрес в България. Киселото зеле, знаете, е неизменна част от домашния уют на много българи. За тази толкова любима за българина зенина ще стане дума сега. Да си приготвим или както се казва да сложим зелето, струва усилия и не чак толкова много пари. Защото зелето се оказва от тези продукти, които не поскъпват, а пък задържат цената си. Още ще ни каже сега Антон Чавдаров. Здравей! Зеле на миналогодишната цена. Такива са прогнозите на производителите, които тази година се оплакват от по-слаба реколта в сравнение с миналата. Защо? Заради сушата и малкото валежи. Все пак те са намерили начин да се справят, разбира се, чрез поливане. Каква е цената все пак на зелето и колко ще ни струва да направим и да произведем кисело зеле? Нека видим в репортажа. В Банско е стопанството на Митко Балтов. Докато съгражданите му масово се занимават с туризъм, Балтов отглежда зеленчуци. В градината му има зеле, карфиол, картофи и цвекло. За зелето производителят разказва, че годината е била тежка. Беше без никакви дъждове тези месеци. И колкото и да се опитвахме да ги дъждуваме, нали не, самото растение спира да расте. И има някакъв добив, но не е това, което трябва да е. Ранното зеле, което ни беше юли, август, септември да прибираме, там, да кажем, е нещо много оскъдно, защото слънцето силно, всичко прегоря и много малки количества прибрахме. Есенното, което си е за зимнина зеле, от него сме доволни. След една седмица ще почнем да го прибираме. Цялата си продукция Балтов продава от вкъщи. С годините е успял да спечели доверието на Банскали и масово зеле в курорта се купува от него. Но имало и трудни моменти. Преди няколко сезона един от супермаркетите пуснал зеле на страхотна промоция от 55 стотинки за килограм. И хората почнаха от супера да излизат с чували. В един момент гледаме по полето, у канавките, тук бидон изхвърлен, там бидон изхвърлен. И почнаха, нали, края на ноември пак да ни търсят нас, да си вземат, защото знаят, че имаме. В момента зелето на пазара се движи между 80 стотинки и 1 лев за килограм. Поскъпване спрямо миналата година няма, поевтиняване също. Производителят Балтов посочва, че цената го устройва. В Банско хората приемат тази ставка и пресмятат. За 50 кг кисело зеле, в каквото обичат да го превръщат, няма да похарчат повече от 60 лева. И заради това зеле задължително купуват за зимнина. Тук кисело зеле всякакъв ще има, защото правят капама за Коледа. И аз слагам по-малко, защото няма кой да го яде. Еми ка 30-40 кила толкова. На 100 кг вместимост и зеле, и зелето, и водицата, 2 кг хубава сол и ми става много хубаво. От зелето водата, залевата вода, така, тие като пият сутрин, като изпият от нея и стрезняват. Отрезнева пинето. Ето, защо трябва да мисля за скъп? Аз мисля, че сме стари. Мисля да поживея малко, а не мисля за скъпо. Не мисля. Живее ми се още да поживея. Засъбуди се Антон Чавдаров.